Нали, първо правим разлика между дали работим с подрастващи или вече с спортист, който си е в професионално направление. Ако става въпрос за подрастващи, при мен е изключително важно самия родител първо да направи заявката, независимо на колко години е самото дете или подрастващ самия атлет. И съответно на първа среща са винаги родител и дете, като в зависимост от възрастта на самото дете, родителя остава 10, 15, 20 минути. За мен е изключително важно аз да взема обратна обективна връзка от самия родител. В моята спортна психология, така да се каже, аз искам да работя в триъгълник, като в този триъгълник по средата е най-важният човек. Това е слънцето, нали? Това е нашия спортист. А триъгълника е от мен, съответно от треньора и от родителя, когато говорим за подрастващи, тъй като аз не мога да съм навсякъде, а са ми важни обективните точки, т.е. как се представя вкъщи или самия родител като наблюдаващ на самите състезания, какво вижда, какво отразява. Както знаем, всички хора са наши огледала, така че те общо взето ни четат горе-долу по един и същи начин. Треньорът влиза на на един по-късен етап в нашата работа, специално за подрастващи говорим. В началото си работя с спортиста и с родителя, който е само на първата среща, както казах, за тези 15 минутки и след това веднъж в месеца или на 2 месеца веднъж правим една среща с него, като той ми дава обратна връзка, за което самия спортист си има пълна конфиденциалност с мен. Случва се дори в един отбор да работя с повече от едно дете, но ако те самите не пожелаят да разминат това като информация, не се споменава.